Господин Цветанов, да поговорим най-вече и от първо да започнем с това за вътрешнополитическите проблеми. Днес премиерът Станишев отново даде заявка за евентуална коалиция с ГЕРБ. Той каза, че трябва така партиите малко да дадат назаден ход идеи и възгледи в рамките на компромис. Нееднократно ГЕРБ са заявявали, вашия лидер, че няма да се коалират с БСП. Готови ли сте да загърбите в някаква степен идеите си, да речем, за по-добро бъдеще, ако може да, за такава коалиция да доведе до нещо добро според вас? Ние видяхме какво е бъдещето на България с управлението на БСП и ДПС. Така че тук не става въпрос дали ще загърбиш някакви лични противоречия, които имаш. Тук е въпросът принципен и тук, когато говорим за коалиция, тя трябва да бъде изцяло обосновани, трябва да бъде на принципна основа. Когато говорим, че искаме да върнем доверието на България в Брюксел, за да размразят така желаните финансови средства, което това правителство, за съжаление, успя само да усвои под 1% от контрактуваните договори, само по себе си говори, че това правителство и оценката, която даде Брюксел, усещането в българските граждани е, че говорим за голяма корупция във висшите етажи на властта. Няма как, когато искаш да заложиш като основен акцент в бъдещото управление антикорупционната политика, да бъдеш част с тези, които всъщност украдоха парите на българския данъкоплатец и бяха се приготвили да откраднат парите на европейския данъкоплатец. Така че премиера в всичко, което изписаха и изговориха по адрес на ГЕРБ и черния пиар, който приложиха, ползвайки своите сателити като нова зора, аз мога да кажа категорично какво е политическото решение на политическа партия ГЕРБ и по никакъв начин то не се налага да бъде променено. Политическа партия ГЕРБ участва самостоятелно в предстоящите избори. Политическа партия ГЕРБ на никаква цена няма да прави коалиция нито с БСП, нито с ДПС. Защото когато говориш и се срещаш с хората, ти си поел вече някакъв ангажимент, който си формирал като политическо решение на база техните очаквания. И ако при тях това е нормална практика да заблудят избирателите, както го направиха 2005 година, политическа партия ГЕРБ не е създадена, за да работи по начина и менталитета, който работи Българската социалистическа партия. Категорично с БСП и ДПС няма да има на никаква цена никаква коалиция. НДСВ не ги споменавам, защото просто толкова отидоха под санитарния минимум, че просто нямат никаква възможност да излезнат над повърхността на процентите, които има като процентна бариера. Другия мотив, който каза господин Станишев, е, че избирателите ще решат каква ще бъде коалицията. За сега прогнозите са, водещите сили са БСП и ГЕРБ. И не смятате ли, че за вашите избиратели, като може би те ще поискат участие на ГЕРБ в такава коалиция с БСП, като десен баланс в ляво управление? Аз мога да ви кажа, че и вчерашните посещения, които направих и в Хасково, и вечерта в Пазарджик, и предишния ден и в Кърджали, в Смолян, разговорите, които водя с хората, не оставам с подобно впечатление, което вие ми задавате като въпрос, че хората биха приели евентуална коалиция с БСП или с ДПС. Дори с нощи в Пазарджик казах категорично в словото си, което имах към препълнената зала, е, че на никаква цена няма да имаме коалиция с БСП и ДПС и всякакви възможни хипотези преди изборите за някакви коалиции, дори за участие в предстоящите избори, просто всичко е безпочвено и е далеч от всякаква логика. Аплодисментите в тази посока винаги през този период от учредяването на политическа партия ГЕРБ до ден днешен са огромни, относно оценката, която ние сме дали и политическото решение, което сме взели за неучастие с БСП и ТПС в един бъдещ кабинет. Естествено, че само да добавя, естествено, че избирателите са основните работодатели на политиците, които влизат в съответните институции, като Европейски парламент и като Български парламент. Но това, което аз се надявам, че всички ние преосмисляме събитията и фактите от реалните управления, които са имали всички политически партии през последните 18-20 години. И днес, когато сме изправени пред най-важните избори за България, днес, когато всички ние, и винаги го казвам, че на първо място като родители, на второ място като политици, искаме децата на България да останат в родината, ние искаме да създадем тези условия, които да могат
да задържат тези хора. Но това става с високата избирателна активност и тук молбата ми и призива към всички български, демократично мислещи български граждани, честни и трудолюбиви. Нека да отидем и да се възползваме от най-важното в демокрацията, това е конституционното ни право, да упражниш правото си на глас. А как според вас ще се отрази, така да кажем, драмата в синьо на евентуално дясно управление? Няма ли част от избирателите на СДС да се отдръпнат? Тези, които се застават зад позициите на господин Юруков? Аз мятам, че днес има една реална алтернатива, която се изгражда на това, което хората очакваха след този тежък преход, който и до ден днешен не е приключил. Нови лица в политиката. Една политическа реформа. И аз смятам, че проектът ГЕРБ създаде тази алтернативност на хората, които не отиваха последните години да гласуват. Хората, които са били симпатизанти, редови членове на всички политически формации в център дясно, дори има и от БСП, и от ДПС, които не носят никаква вина за слабото управление на всички правителства, които има в страната. Така че в тази посока аз се надявам политическа партия ГЕРБ да получи тази подкрепа от голямата част от демократично мислещи български граждани. Не бих искал да коментирам ситуацията, в която и да била политическа партия, както и молбата ми към всички политически партии, нека всеки да се концентрира във връзка с предстоящите избори в неговата си къща, да си я конструира, да си оправи и нека да се въздържим от каквито и да било оценки, било то за възможни коалиции, било то за експертен потенциал, защото мога да ги уверя, че политическа партия ГЕРБ за 2 години и половина е единствената политическа формация, която има реален политически живот. Единствената политическа формация, която направи и дискусия по основните секторни политики за едно бъдещо управление и това стана с помощта на фондацията Ханс Зайдел, Конрад Аденауер и това беше вече и реалният окончателен продукт, който преди няколко дни представихме като управленска програма и оценката, наблюдавайки в медиите и в пресата, е доста висока и доста реалистична, което е водещото в това, че политическа партия ГЕРБ представя не популистка управленска програма, а представя една умерена, балансирана, реалистична програма на база тежкото икономическо състояние, което се намира държавата. Господин Борисов заяви, че ако избирателите ви дадат доверие, той е готов да бъде премиер на страната. Също наскоро обясни, че господин Николай Младенов, досегашният ви евродепутат, е готвен за ключов пост. Други имена горе-долу ясни ли са? Аз не бих искал да коментирам ключови постове и възможни хипотези за вземане на такива постове. Защото имаме едни принципи в политическа партия ГЕРБ. Докато не приключат изборите, тази тема не се коментира, защото това отклонява основната енергия, основния акцент от провеждането и спечелването на предстоящите избори. Така че в тази посока не очаквайте от мен да чуете окончателни имена, които могат да бъдат назовани като бъдещи министри, защото има една поговорка сред рибарите, рибата е в морето, няма как да слагаш тигана, който да подготвиш, за да изпържиш рибата. Така че в тази посока, в момента целият акцент на работата на политическа партия ГЕРБ и обиколките, които правим ежедневно, е да се срещнем с повече наши симпатизанти, чинове, български граждани, за да можем да направим тази кампания, която е основният акцент в нашата предизборна платформа. Лице в лице, разговори с хората, защото нямаме възможността да направим този медиен пиар, който направиха управляващите.